Здравейте, приятели, добре дошли в още една компилация за Пъпеша. Само че преди да започнем миналата компилация, Пъпеша ми се подигра, че съм направил правописна грешка и се подигра с моят прекрасен речник. Ето го моментът. Пише се случай, бе, брат. Ай. Ти ме тролваш мен, но сега това няма да го изпусна. Случай. Брат. Български език. Така че сега ще си отмъстя, enjoy. Здравейте, уважаеми зрители, след като мечтата на Чекирин се завърна, също се случи и с Power Рудера. Логиката какво сочи? Време е да завърнем и драфт през кастата. What? Български език. Рора му, предишните екипи с екипите на... Т.е. предишните екипи на... Предишните отбори. Български език. Вие направо събитието е с белети. Български език. Здравейте, уважаеми зрители, видяли сте намаленията в G2A, от първи линк в описанието. Български език. Четвъртък е видеото без ден. Денят без видео! What? Български език. Да видим тези 18 златни топки, които Чакарини спечели. Няколко пъти даже ощетяван, реалните топки са му 28. Добър пас, Чакарини! Спряне, Младока. Такъв той с 18 златни топки има Младока. Остаря още Чакарини. Скачай, брадър. Айде скочи, бе, дърво. Брат, бота бъгна тотално. Бота изчезна. Имам чувство, че Ники с 100 донейт ми... Не, ето. Глобус с Европом и Африком, глобус с Европом и Африком, глобус с Европом. Какъв глобус, бе, брат? Къде виждаш глобус? Има ако на екрана в момента, какъв глобус? Каква Австралия? Какво остана бота, бе, брат? Каква Европа? Брат, в момента на бота бъгна, за първи път виждаме бота да бъгне по този начин. Чете грешни емотиконки, брат. Бота чете грешни емотиконки. Глупарини! Крис! 5 лева ми от Крис! Силно бое, брат! Ясно, що чете. А що не почете якото на това? Както и да е. Че затова чете глобуси в момента, брат! Але загрях след 150 часа. Нямам думи, човек. И аз гледам, че екрана ми е пълен с хайлайта на линики, само ако има на екрана, нищо друго, човек. И някакви глобуси. What? Това е малко стил. Кой ги спамеше тия глобуси? Ракемен ли ги спамеше? Губарини! Мен липса Олецко. Не ми говорите за Олед вкус на Пъпе, защото с 100 Олед ми е един от най-лошите. Не, това ми е най-лошия спомен от Сладолет. Бях малък човек, имахме пътуване, изядох Сладолет с вкус на пъпеш, не се смейте. Това е истинска история. Няма такова повръщане. Това съм го запомнил, от тогава съм намразил вкуса на Сладолет с пъпеш. Но са първи в Бундеслигата, let's go. Let's go, вика. Първи, защото сезон се рестартира, имат число в името. Как вика, let's go. Верно, че той се рестартира сезона, бе, брат. Глупарини! До 125 минути бе една измисля, когато са свирили този звън в матча на Левски. Коя дуспа на... Играта с ръка на Ван Дайк ли? Ван Дайк. Ти шо, ама ти, след колко време? Аз така ли съм към приключване на стрима? Так му казах, че аз трябва да дойда да ти отключа. След колко време, брат? Да знам. Тишо звъни. Идвам, бе, Тишони, идвам, бе. Сега, ама ти долу ли си, бе, брат? Това е на стрим, се разбираме, долу ли си? Секунда. Брат, аз не съм ти отключвал никога от това, бе, я. Ключа ли трябва да натисна, бе, брат? Стана ли? Да, бе, цъкна го. Ама стана ли? Ало. Ало, да. Че на стрим се разбираме. Не може 1 на 5 в едно съобщение, така да се обясни правилата на... колко може? 1 на колко? What? Между другото, имаше и сега коментари. Страшната потия направих. Глупарини! Това са пари, че не сте го видяли. Мале, припълнен стадион в Турция. Може ли да ги... Мале, го накажем? Леле! Айде нашите, бе. Така? Плиз. Някакво чудо. Червен картон. Атака за нашите. Стефанов. Червен. Извади го. Червен. Плиз. Това е анимация за червен, май. Или не е за анимация за червен? Червен картон. Мале, това го предвидих. Това го. Ето нашия шанс. Натискаме фенерите и сега.
Треньор Чекрини е баща на играч на Барселона Чекрини и дори Чекрини са негови братя. Чекрини скоро може да има сини и да направим кариера с вратар, искате ли? Чекрини Джуниор. Чекрини ще му се е родил син, той си е все още футболист действащ, нападател и сина му ще пробива като вратар. Ще в играта не си ли на 25-6, къв син ще пробива, от. Сина ми ще пробива в мъжкия футбол, да кажем на 13. Що да не? И ако Чекрини е на 26, значи на 13 е станал баща. Ай. Засада! Вар! What? Човек, това ще големо повторение. What? Червен картон. Това не, как ще не е засада това, бе, брат? Как това не е засада? Кой е покривал тази засада, ако не е засада? Кой? Ето, Чекрини тук издивя. Кой покриваше засадата? Защо ми дадоха ми Чакайте. Това е сигурна засада, сигурен съм. Откъде? Ето го. Чакай. Върни ми гола. What? Най-скандалното нещо, което съм виждал в FIFA. Най-скандалното нещо, което съм виждал някога. Не мога да повярвам. Питаме сега, да не съм махнал засадите, верно, бе? Да не съм махнал засадата, защото нали на Пауър да ги бях махнал. Ще проверя, но ако не съм махнал, това е скандално. What? Едно на едно, по този начин изравних Севиля. Един от най-скандалните голове, които съм виждал често. Не мога да повярвам. От Чекрини може да пише отбора, в който е, или не пише. Чайте за всеки случай, да не се излюбя нещо. Да не видите нещо за Чекрини. Да, показвам, мале как щях да издам за Чекрини, човек, как щях да издам. Ай. Добре, мале, много съм умен. Но, човек, от скоро време съм станал още по-умен. Я да видим, глупак ли съм, играл ли съм до сега с засади оф. Силно това е станало. Ами да, даже и без контузии. Играл съм и без контузии. И без засади, човек. И съдята е на Верис. Чайте да го правим да е на подразбиране. И ръката он. Човек го правих на сторите, чак сега, много съм тъп. Скоро време съм станал още по-умен. Пати. Остана, бе, защо ми спират това, бе, човек? Аз в момента и атаку ми същам. Какъв тобък? Какъв беше тобък? Защо бях така позиционирани играчите? Това е гол за Спарта Прага, но защо бях така позиционирани играчите? Моля, какво видях? Няма думи. Това не са ли хайлайти? Само да питам, колко време се атакува? Колко време трябва да защитавам? Брат, аз игра цял матч, ти лут ли си? Бърна ми, аз ще игра. Човек, джъмпвам към резултат. Това матч беше тотално щупен. Гоше, голям шпарат. Ванка, паса, Гоше! Идеален си. Още един за Ванката давам. Ега ти паса, Ванката! Бразилци, брат. Бразилци. Ега ти бразилската атака. Голям поглед, Голям поглед. Чат, сега да ви докажа, че Чекрини е геймчейнджър. Следващия матч ще мина от другия отбор. И да видите, че в който отбор е Чекрини, той ще бие. В който... След едно на едно. След пас и спокойно. И бием. Кой не обича да дига телефона, бе, брат? What? Къде, бе? Добре, секунда, чакай. Между другото не съм получен секунда. Ма ти звъниш ли въобще, бе, брат? Що не ми излиза нищо, бе? Чакай, че микрофона ми пречи, брат, да си държа телефона. Ти лут ли си? Секунда. Чайте ви папа, какво иска да казва. Не знам ли ще го чуете? Чайте да макна слушалката, че нищо няма да чуя аз. Бе, какво става, бе? Чакай, зеления ми, да? Да, слушай сега. Слушам, чувате ли го? Ако паднеш сега, да, искам да обявиш пред целия стрим, че си пъпеш. Ако бия, какво става? Ако бия. Добре, ако биеш, какво ти кажеш? Абсолютно всичко. Сега да мога ти извади 1 милион. Добре, има сделка, брат, има сделка. Има ли сделка? Има. Това ли беше? Добре, ама трябва някъде да си го напишеш. Примерно, не знам, някъде го напишеш, сега ще кажеш так Славчо пъпеш, така. Мазно, бе. Къде трябва да го напиша? Сега на описание, точно на стрима. Може, нали? Има сделка, брат, добре. Ама ако не, ти си ми длъжник това за нещо. Да, длъжник съм ти. Ето, аз си изпълням една бас. Окей, имаме сделка. Айде. Нямам думи. Чухте ли го, бе? Чат, Крис и Стоянски. В момента играем за нещо велико. Бързи пасове. Не мотаме топката. Ям Жозе Мориньо. Мале, това ще ми е най-напрегнатия матч. Зеления съм, окей. Пак също. Мале, само да няма лаг, плиз. Стоянски. Добре. Лагна. Браво, бе, вратар. Лагна, бе, брат. Лагна, човек. Браво, Стоянски. Имаш напред, Крис. Напред, бе, пичове, напред, бе. Бях сам. Не. Оле.
О! Олеле, майко, какво видях? Далече. Паса! Плиз! Фал! Добре, ритна ме, бе, брат. Нямам думи, човек. Гатин! Човек, това е супер! Нямам думи. Нямам думи. Обръщаме. Джиджи! О, аз изпълнявам басовете. Нямам думи, човек. Нямам думи. Човек, даже ще напиша буквално аз съм пъпеш. Ето, да е 10 пъти по-радно. А то Славчо е даже по-добре за мен, бе, брат. Реално някой може да се казва Славчо и все едно да е насочено към него, че той е лад. То това е по-доброто даже за мен. Добре, това е по-добро за мен даже. Сигурно, че това ти е финалното, което искаш. Само потвърди и го слагаме. Промени го на аз съм Славчо Пъпеша. Добре, за какво да? Защо въобще? Защо казах от 9, че е по... Аз се прецаках сам. Но казах, аз изпълнявам басовете, така че пиша го и сега. Ма защо трябваше да му казвам? Брат, можеш да цъкна просто Славчо Пъпеш и реално дори може да не е за мен това. Все едно. Глупарини! Аз съм голям умник, човек. Скоро време си съм станал още по-умен. Леле, това ще му го върна. Може да стигне, това ще бъде върнато. С лихвите. Какво беше? Аз съм... Що ми излиза Азиз, бе, брат? Няма думи. Ще се видим след малко. Чат. До последно. Пак ли, бе, брат? Чакай, че на мен не ми излезе като цяло известите секунда. Звъннах да заборачвам на базари. Аз напълно осъзнавам за какво си звънал. Знаеш, че сега и на Ракия мен му стана много хубаво, контент му направи, на мен ми стана много хубаво, на чата му стана много хубаво. Оправи ми седмицата, вчера ми беше тъпо, но днеска беше. Значи аз оправям направо загуба на националите, така ли? Супер. Радвам се, че те чух и радвам се, че вече си признава. Тая подигравателната усмивка да я махнеш, И че се казва Славчо. Да, а ти как беше? Патрик Габриел. Габриел Хайнц. Гълчев, Ракия мен, нямам търпение. Той в момента записа за компилация, брат. Ще гледаш ли на видео компилация? Каква компилация, брат? Той Раким е 100% ще направи. Той самия факт, че ти в момента 1000 пъти му каза името, ти го задължи да направи компилация. Разбираш, той в момента даже вече е казал силно на всичките му приятели. Патрик Габриел Галчев ми е казал името. Сега ще има компилация. Надявам се компилацията да ви е харесала, ако е така. Лике, субскрибе. Спам W Гълчев в коментарите и за финал. Айде!